Казвате дълг сервис. Казвате го. Дълг сервис. Да, година обаче беше малко тук на тази. Е, сега ще обсъдим. Да. Дълг сервис. И трябваше да четете текст от Кант. Да, точно. Текст от Кант. Философски текст. Истински философски текст. Четири пъти го прочетах тогава, ако е много. Така трябва, да. Те са по-трудни текстове. Философски. Така. Добре, хайде да почваме. Това нека да се стои. Е така да говорим по-право. Другия път да видим каква тема трябва да запишем. Щастие и страдание. Чак. Щастие и страдание. Сядайте. Щастие и страдание. Коя страница? Вижте колко е късното. 23. Обаче тук има още доста други проблеми. Ако видите, може да допълня нещо. Ако може на дъската да напишете точковата система да си я запишем отзад на тетрадка, защото така се забравя. Може да. Е, който за да изкараш по 3 точки всеки час, може да трябва много внимателно да си чел. Аз не искам да знаете всичко или да можете всичко да обхилите. Искам да видя, че този човек има желание
и се мъчи да разбере, да осмисли нещата. Има ли го това желание? Ще пиша по три точки винаги. Така, и трябва да е работил, трябва да се е постарал. Трябва да формулирате кратки изводчета и който успее едно, две, три така сполучливи изводи, много сполучливи, добре формулирани, с прости думи, без да е приписвал нищо, веднага му слагам три точки. Ние сме какво аз му слагам. Така. А вижте колко наказателно е. Защото един час всичките ни бяха готови. Така, сега заповядайте, който каквото е разбрал. Ако искате нещо да питате първо, някакви въпроси, нещо трудно. Текста на Кант, много ми е интересно как го прозвучава. Аз исках да питам, защото още не мога да си го обясня. Тук Кант е описал в този текст, че дългът е един вид закон. Точно това не можах да разбира точно защо го е свързал с закон. Нравствен закон. Аз го разбрах така, че той го е свързал с закон, защото много сега твоите родители имат дълг към теб. Това е един вид закон, защото те си го поставят за цел. Ако няма дълг към теб, все едно няма за това живеят. Един вид. И ти имаш дълг, след като дълг, ти си като задължително. Задължително трябва те да те затъкранат, за да гледат, да обичат, това е много задължително. Както и всеки закон, си дължен да го изпълняваш. Да, това дълг е корен на едното дължен. Ти си дължен да го изпълняваш по закон. Така. Да, забрах сега. Става дума за някакъв закон на морала, Кант. И той го свързва с дължен. И съвестта пък, съвестта е много... Съвестта, която съвестта те кара да го спазваш. Точно така, съвестта... Ако нямаш съвест, ти няма да го спазваш и ако съвестта ти е чиста, ще да си спазва всичко. Така, значи, за да осмислиме, да проумеме дълга, как се поражда и какво е това съвест и така нататък, ето налага се да обсъдим това. Кой желая сега? Кво той е? Аз. Значи, за дълг и съвест. Всеки човек се ражда с цел и дълг за изживяване пълноценно своя живот. Дълга е обещание или закон, дори против волята на даден човек, дългът печели едно високо уважение. Всеки човек има количество съвест в него, макар не е доказано дали съвестта е нещо материално или не. Ние знаем, че тя е някъде в нас. Трябва да живеем добре, да не допускаме грешки, да не изричаме лъжи, за да ни е чиста съвестта. Да. Някой, кой иска нещо да го пита? Да, искам да го питам, защо е избор, защото казал, че съвестта е количество. Той е казал, всеки човек може да бъде количество съвест. Аз бих, че съвестта не може да бъде било количество. Голяма или малка съвест? Да, съвестта е по-скоро... Или е имаш или е няма. Или имаш съвест или нямаш. Точно. Количество малко на останалото съвест. Едното имаш 5 кг съвест, други има 2 кг. Той сега, един имаш 15 кг, затова се извини. Ще кажа, аз съм по-малко, затова няма да го спазвам. Затова по-скоро... А къла с килограми може ли да си? Не. Така условно. Защото се сети, като каза той за килограмите, има една така история за Стефан Стамболов, когато ходил при турския султан, вече министър-председател на България. Не? И султана пък, нали, идват всякакви хора, желаещи да се срещнат с него. Той няма време да ги слушва. Първо се срещат с везира. Не? И везира разговаря с този човек и да види колко му е къл. Нали? И като влезе при султана, му казва везира, си имали така една система, като точковата система. Еди кой си иска да бъде прият ваше величество, акъла му е половин ок. Еди кой си акъла му е две оки, 2 кила, примерно. Или 5 оки, значи много вече, голям акъл. И султана, тия дето има такъв, по-иска с тях да говори. Тия дето има малък грамажа на акъла, не иска. Е, това си има тяхна условна система. И като дошъл Стефан Стамболов и поговорил малко с визира, и визира влязал при султана, държайки се за главата и казва: „Върх, върх, ваше величество, тоя човек, на този човек акъла кантар не го лови.“
Значи много кръв има и султана веднага да изпляска, да идва по-бързо. Султана има желание да говори с такива умни хора. Така. Кой? Да, чакай сега, кой номер? Я само, я го прочити, ако обичаш пак. Дайте. Всеки човек се ражда с цел и дълг за изживяване пълноценно в своя живот. Дълга, обещание или закон, дори против волята на даден човек, дългът печели едно високо уважение. Всеки човек има количество съвест в него, макар и недоказано дали съвестта е нещо материално или не, ние знаем, че тя е някъде в нас. Ние трябва да живеем добре, да не допускаме грешки, да не изричаме лъжи, за да ни е чиста съвестта. Добре, кой номер? Трети. Така. Три точки. Кой е добре? Да. Значи дългът да печели уважението на човек по начин, който може да възбуди страх и нежелание в съзнанието ти, а само излага закон, при който всяка шишка стане негативни мисли в силата си. Личността не може да е нещо незначително, тя се прави такъв какъвто си и внася ред в живота ти. Тя е тази, която прави разликата между хората. Разумът от своя страна пък ни кара да обособим нашето съществуване и да намерим причина за него. Приликата между разумът и личността е в това, че и двете заедно ни карат да вземем решения и да усъдя реакцията ни в даден клас. Разума и кое? И личността. Личността или съвестта? Личността. Личността. И та разума е проява на личността. Свойство да речем. Личността може да е разумна, може да е неразумна. Аз го разбирам като отделно качество. Така си го намерил в Кант, така ли? Аз понеже ви нямам че ти гледах от интернет. Да, не може ли. Ако обичаш, прочети там, дето ти се използва, че така Канто обяснява. Защото той му... Какво е впечатлението? Объркан или неща говори или ясно? Ми до някъде ясно, до някъде не можем да ги разбираем. Да. Ето тук разумът, той казва, той не е нищо друго, освен самият чист морален закон, колкото ни позволява да чувстваме безличността на собственост и свръхстигно съществуване. Така къде е отзад? Нека. На 202 страница. Да. Разумът, я да е пак. Тук се говори за разумът и казва, той не е нищо друго, освен самият чист морален закон, доколкото ни позволява да чувстваме възвишеността на собственост и свръхстигно съществуване. Да. Може да изучат такива кратки изречения или мисли на Кант за лишение от смисъл. Човек трябва да се помъчи, но да постигне, да открие смисъла. Сигурно има някакъв голям смисъл, а много е трудно да се постигне, да си го... След това същия смисъл със свои думи да го кажеш е много трудно. Не? Затова такива философи не може да ги преразкаже никой. Той не е нужен. И сега това, ако трябва да го преразкажете, представете си какво ще напиша. Нищо. Почти нищо. Трябва да се съчините вие нещо по тия въпроси, не? Е това е хубаво на философските текстове, че папагалски да говорим не може. Наизуст да го научи, пак е глупа на работа. Съвсем глупа. Трябва нещо свое да измислиш, а той само те подтиква така и те настройва, да се настроиш да мислиш за тия работа. Ето като той като каза разума, между другото, Кант прави разлика от между разсъдък и разум. Не са едно и също. Ние ги употребяваме. Умът, това е разсъдък. Нали? Разсъждаваш. Разум е нещо повече от разсъдък. За той говори за практически разум. Някакъв... При него това е много трудно да ви го сега обяснявам. Вие в 11-ти клас ще учите философия. Има чист теоретичен разум, според Кант. Той, който се занимава само с мислене и с познание. Теоретичния разум. Има практически разум, неговата сфера е морала. Точно морала. При чистия теоретичен разум трябва да се обясни природния закон, да се постигне така, истината за съществуващото. А пък при практическия разум, практически разум се занимава с един такъв особен свят, той го нарича на свободата. Значи, теоретичният света на природата, където има материални причини, нали, които действат, той го нарича, това е свят на необходимостта и причинността. Нарича го царство на необходимостта и причинността, природния свят.
и материалния свят, в който ние живеем. Обаче има един човешки свят, той го нарича царство на свободата, Кант. И той е човешки свят. Там действа практическия разум, чистия практически разум. Това е света на дълга, на свободата, на съвестта и така нататък. И той е втори свят, царството на свободата, според Кант е коренно противоположен на другия, на природния свят. Той е нещо като аномалия в сравнение с природния свят. Примерно един свободен човек, истински свободният човек прави чисти нравствени постъпки. Примерно, давам ви пример, намира портмоне на улицата, отваря го. Умът, нашия ум, той е обвързан с този материалния свят и се подчинява на него и служи на него. Умът веднага ще ви каже колко са тия пари, ти имаш нужда, примерно, от нови маратонки, та баба, която си ги е загубила, тя си има синове да си я гледат, и прочее, и прочее. Тя няма да умре от глад, нали? Пък и да умре, тя като е стара, за какво толкова да живее. Ума почва да ви говори от тия приказки. Значи той се подчинява на друг закон, на други закони. А разумът вече е това. А съвестта се обажда и казва, така не може. Това са си нейни пари. Тя си ги е загубила и даже може и съвестта на някои хора почва така да им говори. Ти мислиш, че няма никой да те види сега, нали? Обаче Бог те вижда. Нали? Значи съвест и разум е едно също. Разума, съвестта и... Да. Съвестта ти казва... Да говориш по разума, почва да размишлява, да казва, че трябва да ги пущам, тя вече да. Ако да, говори на някакъв смисъл, ако го оставя, някакъв да го намери, няма ли говори? Разумното е да съчетаеш и двете. И умно да постъпиш, и според съвестта да не постъпиш грозно, нали, безнравствено и така. Разумният човек успява. Е, то едва ли може винаги? Значи не може хем да ги вземеш парите, хем да ги вземеш. Или пък да идеш при бабата да се пазариш, аз ти ги дадох, дай ми малко и на мене. Нали? Да. Това е вече компромис. И, но ако пък действаш според единия закон, представете си, може човек в крайна сметка все пак да е спечелил нещо много по-ценно, нали? От примерно уважение, доверие и така нататък. Тия неща не се мерят в пари. Какво е номер си? Той ми се вижда, че е внимателно. Хайде. Две точки. Кой друг желая? Да си изкачате. Да си каже изводите. Какво е разбрал? Кой желая? Ми... Да, ясно. Всеки си ражда за дълг към нещо или към някакво, дори въщеш към самия себе си. Ние имаме дълг към себе си да се правим на който и да успеем колкото е възможно в живота. Това също така е дълг към нашите родители. Съвестта от друга страна е тази, която ни кара да не се отпускаме или да се трудим повече. Тя кара човек да спазва своя дълг, защото някой зависи от него. Така. Някой иска да го пита нещо? Това, което е намерил като важно. Е като кажат на някой човек, той няма съвест, какво си има предвид? Има ли такива хора без съвест? Без съвестни хора? Да, ние им пука. Не, по-скоро това е един израз. Човек, който не слуша съвестта си, който отказва да не слуша и прави, т.е. разумно наделява на съвестта. Разсъдък е. Да, разсъдък е наделява на съвестта. Ума. Всеки човек има съвест, стига да тя да наделява на разумно. Точно така. Съвестта и ума влизат, както видяхме, в диалог постоянен. Спорят. Да. Между другото, Кант казва, че съвестта това е Божий глас в душата на човека. Чрез съвестта Бог ти казва. Да, защото сега не разграничаваш. Да. И то, дето казваме, че е безсъвестен, това е интересно. Може би той гласа на неговата съвест е много слаб и той не се вслушва в него. Да, не може да... Тя не може никога да... Не може да си... повлияе. Да, да. Като чувствата. Не може да задоволи и да излезе на друг. И този човек, разсъдъка му е стана нещо като тиранин, нали? Командва. Каквото каже разсъдък, съвестта се обади, той казва, трай, не гледай да говориш глупости. Да, и говори да е. Тия,
там думи на съвестта или тия призиви на съвестта от позицията на разсъдъка изглеждат пълни глупости. Нали, как съм намерил парите да ги дам пак на бабата? Тя да не ги е губила първо. Не? Освен това, ума си измисля цели теории, колко е правилно това. Намериш ли го нещо, то става твое веднага. Човек, ако реши, може да намери достатъчно причини да каже, че е прав. Да, точно така. Си измисли се и за да си успокои съвестта. Да, да се измислиш, ще се успокои. Да. Така се заблуждават сами себе си. И ние хората, ето това, вижте колко Кант, нали, умно, мъдро го е казал, нали, това е самата истина. Постоянно ние общуваме със съвестта си и двете се борят. Има хора, дето много се слушват съвестта и няма тая сила, не може да заглуши съвестта и да постъпи безсъвестно. Може би са по-рядко тия хора. Мнозинството, но всеки да се оправя със съвестта си. Даже убийците, как мислите при тях? Някой се разкаява след като убият. По-скоро има убийци, които след убийство вече се разкаяват, когато няма мога. В момента не мислят, смятат, че са прави. Има убийци, които днес си създават причини да са прави. И им харесват това, което правят. Ето той, дето в Норвегия уби толкова хора, нали? Да. Той си има теория, че е застрашени някакви ценности и така нататък. И той, всичко това му е логично, много го е обмислил. И съвестта изобщо при него вече не влияе. Човешкият живот няма никаква стойност. Или просто е изгубил първата, така да се каже. Примерно същия случай е така патология, където съвестта няма никаква влияние при Сталин, да речем. То милиони хора измират, той нали знаете какво е казал. Те му казали западните кореспонденти, как така, това са хиляди хора всеки ден избити без никаква причина. И той казал така, гора сечем, трески хвърчат. Това че са избити някакви си там хора, това са трески. Той каза, смята, че тая идея ще промени света, ще направи хората един ден, ще се заслужава всеки жертви. Същото, ако си спомняте там да. Този разколник, който да убие една бабичка, нали? Да, още е възмирал. Да, обаче Достоевски е, нали, много така дълбок мислител и той след това целият роман, той е разколник в съвестта, така го тормози и тързае, нали? То по-жестоко наказание от това няма. И отива се сам да се прави. Това, което направи, е по-съвестта, е по-дялото. Да. Какво е новия беше? Три точки. Някой друг желание? Аз искам да си почета. Да. Дългът е това нещо, което помага на човека да се бори с живота. Той е като закон на морала. Съвестта по друга страна ни кара да изпълним дълга си или да спазим закона. Дълга. Ако направим нещо, с което да нарушим дълга си или да повлияем на съвестта си, т.е. да лъжим, да крадем, да убиваме, нашето психично състояние ще се повлияе от това и ще бъде наранено. И за самия дълг, както каза Марин, на мен това много ми хареса, как го обясни и го разбрах. Значи, както всеки човек има дълг, така е, това са нашите родители, които имат дълг към нас и ние имаме дълг към тях. Те правят неща за нас, ние за тях. Така. Той да е това обясни, казваш. Да. Да му сложим още една точка. Що му казваш, че ти е помогна? Добре. Кой на нас? Така. Него, ако искате сега питате нещо. Тие дето допринасят за изясняване. Това са доста сложни въпроси. Те не са чак толкова сложни, ако ги разбере човек. Всеки трябва да се така да се достигне, да се проумеят тия сериозни проблеми. Всеки човек има такива нравствени проблеми. Примерно ето за вас като млади хора сега, нали, имате това е работа, ученика работи, то се учи това и толкова дълги години... Да, развива се, образува се като човек и така... Да стане личен, да се подготви.
което показва, че има за човека много сериозни изисквания да бъде да живее като човек истински, като личност, достойна и така нататък. Те много неща да научи. Една трета от живота минава в подготовка за живота. Нали казахме, че родителите имат цел или дълг към нас, за да направят хора. И ние като учим, като виждаме, живеем живота един вид и като учим, се развиваме и им помагаме по този начин. Показваме, че ние ставаме хора и тяхната цел започва да, да бъде свършена. Да. Готово. Благодарност. Да. Отвръщаме. Да. Според мен пък първият дълг, който трябва да изпочиме към Бога, след това към родителите. Защото Бог ни е сътворил и трябва да живеем с Неговите закони, да му се отплатим по някакъв начин. След това към родителите. Да, не е живот. Да, той да го си изплаща чужбата. Ми да, като Бог. Дългът към Бог ще изплаща чужбата. Да, като вярваме в Него. Той е дългът като към родителите, той може да се каже, че цял живот. Да. Защото ти тук си малко само, че ще може да вашите деменци и сълзо да работят. Т.е. да един вид Бог дава. Да, като изпустарят, като изпустарят, трябва да се помага, че трябва да ги гледаваш. Началото те ще. Добре, обаче исках да ви попитам Тая ситуация, която толкова трябва да ви е позната. Всеки ден да си изпълняваш дълга. Тоест да учиш, да си вършиш работата както трябва. Обаче, кое е това, което най-много пречи? Ти имаш съзнание, че трябва за другия ден да си подготвил. Това е задължение, нали? То подобно. Желание за забавлението, примерно. Желание. То не е мързел, това. Има хора, които ги мързи, обаче има хора, които нямат желание да учат, не защото ги мързи, ами защото искат да се забавляват, примерно. Това не означава, че е мързел. И това, дето иска да се забавлява у нас, кое е душевна сила. Това е концентрация, желанието, да. Да. Ама нали учите психология, как се наричаше това? Аз. Безсъзнателно. Там са всички желания на тялото, на стомаха и така нататък. Ми да, те изпращат импулси към азът и той пита свърхазът и тогава свърхазът му позволява. А свърхазът са тия точно морални норми. Да. Нали, може, не може, дължен си да правиш това ума и така нататък. Да. Ето желанията, младите хора, силни желания всякакви. И стремеш към приятни такива преживявания и затова дълга отива на заден план при много хора. Така, кой номер си? 14. Така. А ти кой си? Имаш ли нещо друго? Други изводи? Не съм писал, трудно ми беше. Трудно ти беше? Да. Не можах го да. Обаче след като той някак обясни, се усетих за какво става въпрос. Да. Какой беше? 19. Някой друг желае ли? Да. Да бе види закон, абсолютно няма да си ти хората, че не са положението. Друга е част от личността на човека, а името на даден момент за собствената природа, чрез практически морални закони. Система, много общо с честността на даден човек. Честността е много важно да се бъде тя не помага да продължим да помагаме приятел с цел да не се дресираме в собствените си очи. Честността е част от морална човек. Друга е честността специално правят обни хора. Така, това си разбрава питането. Някой, ако иска да го пита нещо. Всеки трябва да е много наясно какво е положението с неговата съвест и доколко разсъдъка, не твоя разсъдък, успява да взима надмощие така, или да командва съвестта. При теб как е? Съвестта ли е по-силна или ума? Как смятате? Съвестта е по-силна. Успява да контролира. Така ли? А ума, как смятате, той, дето говорихме за, между другото, азът, на това, дето взима решение, азът,
не бива аз да го смятаме, че това е разсъдък само, нали? Азът, разсъдък е една душевна сила, която си има своите специфични желания. Другите желания, казахме, са всякакви там свързани с тялото, с стремеж за удоволствие и така нататък. И всички тия най-различни желания. Между другото, желанията на разсъдък какви са? Какво желая разсъдък? И какво обича най-много? Да си добавлява впечатление. Не, той благо. Сметки да решава. Разбира се, има интерес да учи, нали, да се занимава. Но лъжа няма. Ума и разсъдъка, това му е работата, да мисли. Който седне да чете, значи тогава се включва и азът е казал, желанието на ума за този момент има приоритет, нали, той ще се изпълнява. Всички други желания трябва азът да умее да ги оттласка, нали, да мълчат за известно време. Обаче те постоянно се обаждат и ето тук всеки за себе си трябва да търси изход. Може тия желания да те правят вечно разсеян. И... кой номер си? 13. Някой друг? Две точки. Някой друг желание? Да. Друга нещо. Някой иска ли го пита? Не. Само сега ми хрумна нещо да попитам. Мен ми е интересно вие. Не слушате, ето сега има избори президентски и прочие, кметски и така нататък. Примерно, много неща може човек да се запита, свързани точно с тия проблеми, дето. Примерно е сега ми хрумва този, който е кандидата на ГЕРБ. Така. Има един такъв нравствен момент, не знам дали сте си дали сметка. Бойко Борисов каза, той ще бъде кандидат. Той ще бъде. Обаче добави нещо, което май развали работите. Той каза, 5 години той да пази това място, след 5 години аз ще се кандидатирам, аз ще стана президент. Ти ли знаете, кой ще стане президент? Вие как го възприемате това? Изказването, едно изказване, той на някои хора много им е харесва това. Бойко Борисов, каквото каже, нали, им доставя висше удоволствие, нали, особено дамите казват, че много се вълнуват, защото много мъжествен, журналистките. Той има право да се кандидатства, да се кандидатира. Да, но ето кажа, това е моят човек. Дали ще е сега преди или той е толкова значение няма. Просто да ми каже, миналото година, че това беше колко време сте на Сашка, нещо има си. Да. Няма възможност да си веднага с кандидатури за президент. Добре, ама не е ли малко унизително? Издигам го това да стои там в президентството, да ми топли столата, аз след 5 години като седна да ми е топла. Добре, ама като президент... Ще вчера това стана, един път министър председател, другия път президент. Да. Плевнилев ще не го чуе. Да. И ще им казва, ще го казва. Да. Той и тук и там и на вас стана ще. Това не е имало много от тази власт на Бойко Борисов. И президента за команда. Той иска, като някой дори не стане. Това зависи от хората вече, как те надали се борят мали в хората. Да. Само дето в България президента не е на първо място. Най-голяма власт има премиера. Да, да. Да, обаче, що да няма президента? Да, ма, в смисъл, той въобще не преценя ситуацията. Просто още една позиция от държавата, която му е нужна. Аз само едно не съм. Какво се избира президент, ако всичко се прави при мен? Ми да. Аз за това не знам. Трябва да има държавен глава. Да. Държавен глава, който за нищо не го бърят. Втория срок ще имаме философия на право. Да, това но виж колко го унизява. Е, има огромно значение държавния глава. Обаче това ще го... не да го изучаваме, ще го обмисляме по-подробно втория срок. Вижте, една нация трябва да има персонификация, т.е. нещо, което символизира нацията, единството на нацията. Това е държавния глава. Както, примерно в Англия, кралицата символизира единството на нацията.
Защото нацията се разделя на части, на партии, само, които водят борби. Само в Англия тя е англичанка, пък нашия президент какъв е циганин. Защо циганин? Циганин е какъв. Е, просто от другите държави... Англия, ама второто име, знаеш как, ма е си Девчов. Си Девчов. Бих поигра, трябва да следи хората. Но няма значение. Да, кажи ми кой българин си е кръстил детето си Девчо. Добре, това е начин, как се казва, обаща ма и като какъв получите, важно е да си вършите с работа. Да, така е вършите. Така. Но факт е, ето, и в Америка. И добре, по този начин му е боля. Да, но там народа по друг начин си. Да, не само по един макар, той вече е телохранител, не? На този жив. Пазач, бодигард. Да, но тук има разлика вече между държави. Защото в Америка и в Англия, в смисъл в Англия е кралицата, в Америка Обама и те имат по-голяма власт. Какво? А премиера за вътрешните работи, да учител в физкултура. Да, навътре, министъра на вътрешните. Той е учител в физкултура. Това беше Чарлз, какво беше, не? Така, че в Англия кралицата в Америка, президент, те имат много по-голяма власт от тук в България. Кралицата в Англия няма реално никаква власт. Обаче има един авторитет, тя се разбира. Нали? И хората, нещо като майка на нацията, нали? Всички са. Обединител. Така ги, имало някакво огромно значение за нацията. Тя парабола. Не знам дали сте гледали този филм, дето за Втората световна война е краля новия, който има заекване, как се казва в този филм. Английският брат му става крал, нали? На Англия, обаче брат му се влюбва в една американка. Нали? Точно преди войната стават тия събития и оня идва момент, в който парламента казва, ако искаш с тази жена да продължи, нали? Трябва да абдикираш, да се откаже от короната. И оня без да замисли толкова силна любов, отказва се. И хоп, идва реда на брат му, който пък по рождение има заекване. Обаче си наема един учител, още преди това той усеща, че работите отиват нататък. Учител, който да го учи да победи този недък. Много сложна работа. И се оказа, че нали, в крайна сметка успя. Първата му реч, когато си. И той самия не е уверен. Той трябва бавно нали, да говори. Нацията, представете ли си краля, да замъкне и да пятече и да... Това ме беше на така сцена. Гледали сте го? Съм много интересен. Обаче като успя, нали, вижте, реално няма някаква власт особена, обаче има морална власт. Морална власт. Така. Обаче у нас пък президенти стават хора, които нямат никаква морално така достоинство и прочее. Примерно Първанов е прочут с лъжите си. Много лъжи. Лъжи. Какво е номер? 27. Какво? Колко е? 2 минути. 2 минути. Някой друг какво желая? И се съобщи изводите. Не може да кажете колко точки има аз трети. Да, кажете да. Трети има 6 положителни и 2 отрицателни. Значи 4. 14. 12. 2, 4, 6, 8. Минус 2, 6. 19. 18 и 18. От 18 има 2, 4, 6, 7 положителни и 2 отрицателни. Значи 5. 19. 3 положителни и 2 отрицателни. 12. 12 2 отрицателни и 1 положителни. Значи си минус 1. 17. 2 на 2. Този цикъл. Да. Цикъла още е тази тема, дето взехме. И още два. Другия следващия. Да. Не, от същия писал. Не съм писал. Не съм писал.